Знаете ли колко е важно намерението? Когато искаме да проявяваме различни реалности в нашия свят, има толкова хиляди начини и методики, за които се говори в наши дни. Как да проявяваме това, което желаеме. Тоест, да проявяваме, да манифестираме това, което искаме съзнателно. Но основният, фундаментален момент е намерението. Намерението направлява енергията, която ще осъществи и материализира вашето желание. Намерението формира типа енергия, който стои било то за действие или думи. Винаги съм се затруднявала и съм се питала какво точно, как бихме обяснили какво е това намерение. Намерение е онзи вътрешен импулс, в който вие създавате през мисловния процес нещо във физическия свят. Намерението е... Ако аз искам да ръката си, аз трябва да имам намерение да възнамеря да го направя, за да го извърша това действие. Иначе то няма да се получи. Мисълта да станете примерно, ако седите и желаете да станете, ако нямате намерението преди това, вие не може да осъществите това действие. Това важи в комуникацията, какво имам предвид, когато се направлява енергията чрез нашето намерение. Вие може да говорите изключително красиви думи, но ако намерението зад тях е неутрално или негативно, човека ще възприеме негативната енергия, защото намерението създава енергията. Красивите думи няма да бъдат възприети по красиви положителни думи, а намерението, което стои зад тях. Затова е много важно при общуване, при ментално програмиране на това, което желаете да се случи. Е много важно намерението. Да, има и техники за визуализация и различни видове подходи и техники за това как да съзнателно да проявявате вашите желания в реалността, в матрицата. Но има и нещо много важно при проявяването. Когато искате да проявите нещо, вие трябва да се съобразите с това, че ние тук, че на Земята всички ние сме сътворци. С други думи, ние не живееме под някакъв стъклен подхлопак, в който това, което ние желаеме и искаме да манифестираме, ще се получи без това да се съобрази с останалите същности около нас в нашата игра и в нашия филм. Ние не сме самостоятелни индивидуални творци, ние сме сътворци. Това трябва да го имате предвид. Но главно исках да наблегна в това видео за намерението. Намерението е изключително важно. За думите, за действията и тогава, когато искаме да създаваме желаната от нас реалност.